Прогноза там. Пусни. Ще преобладава сложно време. Вие не можете да си представите, бедна ви е фантазията на вас, не знам дали сте чели достатъчно литература, то затова ви е и бедна. То не са едно и две неща, защото времето комплекс, той и за блок, и за нива важи. И сърцето ми се свива само като си представя какво ще бъде и се чуда дали въобще да ви го казвам, да предизвикам у вас и инфаркти и напускане на семейства и деца. Така, може да ви се иска много на вас да ви се каже, но то само с искане не става, уважаеми зрители. То трябва да дадете. Обичам аз домашно приготвените неща. Зимнината, наближава зимата, да се сгрее моето болно сърчице. Може да ми изпратите домашно приготвени неща за пиване, да е екологично чисто. Така от мен да мине ще ви кажа прогнозата, но не отговарям. И така, в природно отношение, т.е. в природата, точно в полунощ ще завали дъжд с аромат на лайка. Който иска може да го събира и чаят му за сутринта е готов. Дъждът ще спре рязко, точно в 01 часа и 7 минути, а в 2 часа от североизточната част ще тръгнат 2 километрови облаци в посока град Видин, да посетят Бабовидената кула. След като минат върха Мусала, те не са ходили никога по този връх, половината области ще се сместят с други по-тъмни, които се влачат от Африка и огладнели милите, за да прекарат зимата у нас. Една грамотевица ще падне в Ихтиман, да внимава дом номер 18, които се намират в задната къща на Лея Юргеданка, и една светкавица ще блесне в Благоевград, но толкова. В 03 часа за планинското население придвижването в поречията на долините и пещерите и маршрутите ще стане невъзможно, бих казал направо апокалиптично. Много кокошки и лебеди пътвадъци с плетки в ръце ще минат през Дунава на размени начала с румънски едър дивеч, който идва, дивеч седно, който идва да се изучава тук в нашите университети. Хоризонтален дъжд ще падне в района на Добруджа, после ще прерасне в сняг и ще се срупа в Дуранкулак за тренировъчния лагер на националния отбор по кърлинг. Слънцето ще изгрее както обикновено, постепенно, елегантно, без да се набива на очи, с лека музика на уста. По високите места в планините ще е благоприятно за сеидбата на лов и на пауни с техни приятели фламинган. Сеидбата на боб също може да се използва за сеидба на чушки. Засилено зайци ще дойдат от Алпи в засилени стада. Може да предизвика силна радост от хищници и хора, хората да не зададат хищниците и хищниците да внимават да не зададат хората, да ги дестабилизира. Защото всичко това ще ги спри, ще ги дестабилизира и хората и самите зайци са хищни зайци. Те ще нападат и хора, и ще нападат и хората и самите си хищници. Тоест хищници и зайци ще бъдат хора, които са хищници. Много е сложно, дълго време трябва да ви обяснявам, затова ще продължа нататък. Пусни пейке. От обед ранните вечери часове от запад ще задуха към изток и няма да вали, а греенето ще продължи с слабо ветровито и ще превалява с много краткотрайни вълни в централната част на цунамито. И същевременно в поморския бряг махнете чадърите веднага спасителите, най-много да прекапе и да се заоблачи с трясъци и кален дъжд. Ще дойдат германци, които ще се тупат в дъжда, за да озървеят. През следващите дни валежи ту ще обхващат, ту няма да обхващат цялата страна и изобщо това много прекъсвания бе. Да му се не види. А за температурите, сега ако ви интересува, ако гърми и святка ще е едно, ако не друго. Студ рано, после ще е топло. Може и градусите да се колебаят. Но това не ви засяга вас. Вие сте си обикновен народ, вие не се занимавате с неща, вие гледате там да има за хляба. Това си е така работа на професионалистите. За пилотите на самолети искам да предупредя Румен Стонев, който е пилот на Ту-154, да внимава да държи машината на високо. Също така, особено през деня. Не гарантирам, че ще може да се наслаждавате на слънце и на видимост повече от 50 см. Затова си вземете и чадър и нещо по-дебело, шапка, носете си гумени бутуши, защото нищо не се знае. Природа е бе. Природа е, както казва Волтер, иди я отгътни. Епа това. Епа това.